какво живяхме? В какво живеем? Това пита Малина Петрова със съвест и сърце. Кой, как и защо запали партийния дом? Зависи ли България още от онези подпалвачи? Филм, който предупреждава, че някой иска да си присвои историята. Да открадне миналото, както стана с парите. Защото подарената свобода лесно се губи. Гледайте двете части на документалния филм «Приключено по давност» на 28 и 29 февруари по БНТ 1.